Писателя Богомил Герасимов ни е на гости пред Ания и книгата, която сега ще ви покажем. Тя официално в петък ще бъде представена. Но по темата за майте, за календара на майте, въобще за края на света, сега ще си говорим с вас и ще ни кажете каква версия е интерпретирана в самата книга. Добре дошли. Вие изследвате майте, включително и в тази книга, и ще дойде ли края на света? Каквото те предричат. Или никога не са го предричали? Какво предричат? Майте? Каквото те предричат. Майте нищо не предричат. Нали има календар? Календар като тези, които ние си представяме, че висят на стената, на което се пише годината и започва от 1 до 360. Не си го представям точно така, но някъде са го описали. Или не? Календар на майте има. Даже не един, а няколко. Различни. Един е 360 дни. Плюс един месец от 5 дни само. И другия е 260 дни. И трети, и четвърти. В някой от тях 21 декември присъствали под каквато и да било форма? В нито един. Не, присъства в този смисъл, че на тази дата свършва един цикъл. Цикъла е от много хиляди години. Трагично ли свършва за планетата или е съвсем неусетно? Няма такова нещо. Никой не знае, сериозен мексикански учен, не знае, че майте някога са предсказвали каквото и да било. А как плъзна това? Ами, какво да ви кажа? Откъде се взе? Хора, които се интересуват от манипулиране на общественото мнение, създаване на атмосфера на страх, на така по-благоприятна почва за печалба. Защото ще ви прекъсна за малко. Вече в Русия продават комплект за оцеляване за края на света. Този комплект струва $27. Вижте какво има в него. Явно има хора, които си го купуват. Руснаци основно. На първо място там е сложена водка. Водка. Да, руски комплект. Това е специално към руския комплект. Рибена консерва заради водката. Салютка. Свещи, кибрид, бележник. Ще оцелете, ако водката не е в неограничени количества в този комплект. Извинявам се за скобата, но ви допълвам. Да. Това отваря, разбира се, и такива полукомични сюжети, въобще продажба. Въпросът е някакъв единен център. Измислил ли го е това нещо или просто така се случи? Ами гледайте сега, аз знам, не го познавам лично, но знам един български учен, който е към заместник шеф на някакъв център към БАН, институт. Това е професор Лъчезар Филипов. Да, знаем го. Да, знаете го. Той публикува едно интервю с него, в което казва, че финансови акули пускат фишеците за края на света. Финансови акули. И казва, олигарсите имат изгода хората от време на време да губят ориентация, казва ученият от БАН. Дали пък не е така? От време на време да се сплашат хората от нещо. Да, откъде знае той? Аз знам, че с него има един екип, който се занимава с тези кръгове в житните кръгове и една архитектка, която Мариана Везнева, която интерпретирала какво казват земните или какво означават тези кръгове. Четохме едно интервю. Оттам идва цялата работа. И аз подозирам. Чакайте, българска следа в цялата световна тема за края на света. Аз имам. Това подозирате? Аз подозирам, че всъщност тези финансови акули са подкупили извънземните, тъй като не искам да хвърлям обвинение за наши такива, но те са подкупили извънземните да заблудят тази госпожа Везнева, която да каже, че ето какво казва. Извънземни ми съобщиха, че апокалипсисът идва през 2012 година. На 21 декември, най-вероятно. Значи само извънземните на тази госпожа и чрез нея на нас. Аз бях в Мексико миналата година с една цел. След като съм бил 6 години посланик на България в Мексико, мисля, че може би най-добре от всички познавам тази култура. Културата на майте. И отидох с единствената цел да проверя къде, кога и по какъв начин майте са предсказали, че светът ще стигне... Добрахте ли се до подобна информация? Добрах се. Няма такова нещо. Кажете, да, майте никога не са
предсказвали абсолютно нищо. Значи, специалистите, които познават календара на майте, казват, че всъщност на 21 декември 2012 година ще завърши един цикъл. Какво обаче естеството, същността каква е? 5260, 200 и там. Ама защо е определена точно тази година и тази дата и какъв е този цикъл? Защото майте имат различни цикли на време. Те не са но как ще се проявим? Ако имаме водоразделна дата, преди и след какво? Просто на този ден се завъртява, свършва един бактун и започва един пиктун, който започва нов цикъл. А този пиктун какво се случва, който започва след бактуна? Абсолютно. Какво се случва на 1 януари? Същото. 31 декември, какво става? Хората изтрезняват от комплекта за спасяване. Тоест това е календар. Не, на 31 не изтрезняват. На 31 се опияняват, а на 1 изтрезняват. Но това е разликата между 31 и 1. Нищо страшно. Същото. От бактун към пиктун да сме живи и здрави. Така е. Добре, кой използва тогава и интерпретира така тези календари на майте, пак да стигнат до изначалния въпрос? Вижте, това са няколко... Освен хората, които искат да продават водка за $27 в Русия, кой друг? Очевидно е, че сега четох тук наскоро, че страшно много туристи отиват в Мексико и Гватемала около 21 декември. Те отиват там, за да могат да видят какво точно ще стане на този ден. Ето, че помага значи на мексиканците са си измислили... Не, мексиканците не са го измислили. Американците са го измислили. Защото американските автори са тези, които създадоха, например, известната олмекска култура. Такава култура няма. Не разбирате ли? Но те я създадоха. И странното е, че даже мексикански учени вече започват да си служат с олмеки, направили от това. Олмеки направили. По време на вашия престой в Мексико и то като дипломат сте си общували с всякакви хора. Говори ли се в Мексико изобщо за края на света? Или това е нещо, което е измислено извън Мексико, за да могат ни хора да печелят пари, няма значение къде са го измислили? Само това е причината. В Мексико, когато стане въпрос, аз много хора съм питал, включително мои приятели, те почват да се смеят. Еми сега, извинявайте, ама може ли да говориш сериозно нещо и да ти се смеят? Кажете ми, моля, малко за самата книга "Времето напредва", защото почнахме с нея, пък не в нея предполагам първото твърдение за края на света. Книгата има много нови неща в археологията на Мексико, които са разкрити. Аз за пръв път можах да видя, че това, което по-рано смятах, пирамидите, че всички пирамиди нямат погребения в тях, не е така. Има ли? Не. В мексиканските пирамиди, особено тези, които сега, последните 10-15 години, са представете си разкопки в пирамиди. Може да си представите. И там откриха погребения. И то масови погребения. И погребения, които са много странни. И се оказва, че тези нови неща трябва по някакъв начин да бъдат описани. В тая моя книга, която излезе преди 25 години, има неща, които са остаряли. Трябваше да бъдат свалени, подменени и нови данни. И трябваше да се занимаем с въпросите на... Книгата вече е на пазара или... Вече е на пазара. Вече е на пазара, в петък е официалното й представяне. Да, в 5:30 в Домът на науката и техниката. Заповядайте и вие. Благодарим ви. Но аз трябва да ви кажа, че аз се готвя тогава да възложа на този екип към БАН една задача, свързана с майте, края на света. Добре. Ако вие сте в състояние да помолите господин професор Лъчезар Филипов да ви даде снимка на този мексикански, този майянски календар, който виси над него, ще ми бъда много благодарен. Добре, ще се помъчим да направим такава връзка и ще ви окажем съдействие. Аз не съм виждал майянски календар. Благодаря ви много за това гостуване. Книгата вече е на пазара, ако искате да разберете нещо повече за майте. Край на света няма да дойде, но пък може да отидете на театър.